Дойде с кришом, вървеше бързо, сърцето ти бе разделено на две. Цялата ми стая беше в хаос, дори леглото не беше до мен. Седна до мен в онзи ден, усещаше се голямо объркване, но съвестта силно почука и ти се изправи забързано. Ако днес стоиш пред мен, ще си тръгнеш ли отново? Ще нараниш ли моето сърце, както тогава в младостта? Каза ми, нека останем малко, само кафе, само една дума. Но съвестта ти се превърна в вик и ти си тръгна без да ме погледнеш. Ще си тръгнеш ли пак без звук, както онзи ден в младостта, когато ме остави да гледам към вратата, аз със сърце потънало в самота. Ако днес стоиш пред мен, ще си тръгнеш ли отново? Ще нараниш ли моето сърце, както тогава в младостта? Струваше ли си твоя живот? Кажи ми, защото аз не знам как минаха всички тези години. Остана ли ти малко любов? Беше случка, която не се забравя. Остана като пирон в стената. Никой не успя да го извади. Ти показа сърце от камък. Ако днес стоиш пред мен, ще си тръгнеш ли отново? Ще нараниш ли моето сърце, както тогава в младостта?